Първото нещо са разтоварващите или така наречените deload седмици. Ще го кажа по този начин. Ако всички външни фактори са на лице, хидратация, прием на въглехидрати, прием на протеин, сън и така нататък, и тренировъчната ви програма е написана правилно, адекватно и със смисъл, няма вие да имате нужда да имате deload седмици. Защото deload седмицата се случва и се прави, когато сте твърде уморени. Когато сте правили повече, отколкото вие можете да се възстановите. Съответно, ако вие програмирате умно, всичките ви външни фактори са на лице и се контролират както трябва, вие няма да стигате до това състояние на да се преуморявате и да се налага да правите такава разтоварваща седмица. Второто нещо е да се обсебваме по това, кое конкретно движение правим за коя конкретна мускулна група. Какво визирам? Трябва ли да правя Incline Dumbbell преса или Incline Smith Machine преса? Или трябва ли да правя сгъване за бицепс с дъмбел или на машина при чакъро? В крайна сметка, когато правите дадено нещо достатъчно дълго време, ще имате достатъчно добра координация, добре развита сила също така и съответно няма да има особено голяма разлика дали ще правите едното, дали ще правите другото. И с двете ще изградите достатъчно много мускул, ако го правите достатъчно дълго време. Подберете няколко вариации или една вариация, която е стабилна, която ви доставя удоволствие да правите, която лесно може да прогресирате и сте златни. Третото нещо е нещо, което със сигурност трябва да взимате предвид, но не може да има точен отговор за всички и това е седмичния обем за всяка мускулна група, която да правите. Иначе казано, колко серии да правим на тренировка и на седмица за ръце, гърди, гръб, мускул, крака и тем подобни. Истината е, че това зависи изцяло от вас и от количеството обем, от което вие можете да се възстановите. Хубаво е да започнете с 2 работни серии за дадена мускулна група на тренировка. Оттам нататък вече да намалите или да увеличите спрямо прогресията, колко е, има ли я, няма ли я и така нататък. Не лесно е, просто последно, започваме на изражение.